Следенето на дълготрайните активи и начислените за тях счетоводни и данъчни амортизации в счетоводния софтуер на плюс-минус се осъществява чрез справките в справки дълготрайни активи. Това видео ще ви запознае с различните видове справки. Първата справка е счетоводния амортизационен план. Той извежда счетоводните параметри и начислените счетоводни амортизации за годината и по месеци за всички амортизируеми активи. В поле година се избира годината. Чрез поле сметка се поставя конкретна сметка от 20 група, само за която ще се изведе справката. Ако полето е празно, ще се изведе за всички активи. На същия принцип е и полето категория. Отметката извеждане на активи, за които няма начислени амортизации, се използва, когато трябва да бъдат включени активи, които все още нямат начислени амортизации за избрания период. За да се изведат и отписаните активи, трябва да се пусне и отметката извеждане на отписаните активи. Отписаните активи се извеждат с червен шрифт. В случай, че трябва справката да бъде изведена обобщено по категории, без да се извежда информация за конкретните активи, се използва отметка обединяване по категории. С бутон запис информацията от справката се записва във файл с цел данните да се използват за годишните данъчни декларации по член 92 от ЗКПО и член 50 от ЗДДФЛ. Следващата справка е данъчен амортизационен план. Справката извежда данните за данъчните параметри и начислените данъчни амортизации. Предвидени са всички необходими реквизити, съгласно член 52, алинея 3 от ЗКПО. Отново се избира година в поле година. Също като счетоводния амортизационен план, и данъчния може да бъде изведен за конкретна синтетична сметка и за конкретна категория. Справката има възможността да бъде изведена обобщено по категории. Справката амортизационен план извежда допълнителната информация за амортизационния период в години, амортизационния период в месеци и метода на амортизация на всеки един актив. Тази справка, за разлика от счетоводния амортизационен план, може да се изведе за избран месец вместо за година. Ако има разлики между начислените счетоводни и данъчни амортизации за избран период, те могат да се открият със справката сравнение между счетоводни и данъчни амортизации. За достигане до подробната информация за начислените счетоводни амортизации месец по месец за всички години до избраната, се използва справка начислени амортизации. Комбинираната справка дава обобщена информация за амортизируемите активи от счетоводния и данъчния амортизационен план за избраната година. За да се изведат начислените данъчни амортизации по години, се използва справката данъчни амортизации по години. Във връзка с подаването на годишната данъчна декларация по член 92 от ЗКПО и член 50 от ЗДДФЛ, се извежда справката данъчни амортизации по категории и активи. Тя дава информация за натрупаната данъчна амортизация за избраната година по категории и активи, съгласно член 55 алинея 1 от ЗКПО. Справката инвентаризационен опис се използва във връзка с периодичното извършване на инвентаризации на дълготрайните активи. Инвентарна книга извежда подробни данни за наличните активи към определена дата или период. Справката дава допълнителна информация за инвентарен номер, документа на покупка, дата на придобиване и на въвеждане в експлоатация на активите. Справката отписани активи извежда отписаните през избрана година активи от данъчния амортизационен план или от счетоводния амортизационен план. Чрез справката потребителска справка се извежда информация за избрани от потребителя параметри от картона на активите, като има възможност да се посочи и номера на колоната, в която да бъде изведена информацията за избрания параметър. Справката има възможност за запис на направените настройки в шаблон. За целта се въвежда наименование на шаблон и се избира бутон «Запиши шаблон».
Всички справки могат да бъдат разпечатани или експортирани в Excel. Абонирайте се за канала ни и посетете сайта ни за още полезна информация.